визията да се превърне в еталон за здравни услуги, Медицински център Анадолу е основан през 2005 година като клон на фондация Анадолу и със съдействието на болница Джон Хопкинс Медисин в областта на обучението и подобряване на качеството. Reputation of Anadolu Medical Center is becoming bolstered both on a national and international level. We have reasonable causes for this: patient-oriented, tailor-made service, and a very professional staff providing service around the clock. We know that receiving healthcare treatment abroad might be a cause for some serious concern. Our goal is simple: to turn this experience into a journey where services are easily accessible, they are reasonably priced, and all the services are provided under a single roof. Your treatment process begins here. We are very glad to welcome you and assist you here at Anadolu Medical Center. Първата ни среща ще се състои онлайн. Транспортът, посрещането, настаняването и консултациите ще бъдат организирани преди да пристигнете в страната ни. Преди да ни посетите, винаги можете да поискате второ мнение от лекарите в Медицински център Анадолу и болница Джон Хопкинс Медисин. Това ще осигури и гарантира комплексна диагноза и лечение. Нашият екип ще ви посрещне на аерогарата и след това ще ви настани в бутиковия хотел Титаник. Той се намира на територията на болницата. С професионалния си персонал и капацитет от 42 легла, хотел Титаник е проектиран така, че да ви даде уюта на вашия дом и удобствата на здравния център. Болницата е в непосредствена близост до хотела. Обслужваме пациенти от различни държави в региона, чието език нашите служители говорят свободно. Те ще ви придружават безплатно при всички ваши медицински процедури. Bună ziua, bine ați venit! Здравейте, добре дошли! مرحبا، أهلا وسهلا بكم. Hello, welcome. Здравствуйте, добро пожаловать! Merhaba, mirserdik. Selametsiz Bey, hoş geldiniz. Buenos días, bienvenido! Merhaba, hoş geldiniz. С помощта на нашите консултанти и вашия преводач се регистрирате в отдел прием на пациенти, като попълните регистрационния формуляр на родния си език. С паспорта си получавате протоколен номер, изписан върху вашата гривна за ръка. На нея са изписани също държавата и езикът ви. Гривната трябва да се носи през целия престой в болницата. Тя е определяща за всички процедури, които трябва да направите. Най-напред нашите сестри провеждат първоначалния преглед. Същевременно ще се запознаете с лекаря си. Той разглежда вашите епикризи и рентгенови снимки, които сте донесли. Тъй като състоянието на всеки пациент е различно, преводачът ще ви информира за цените на назначените от лекаря процедури, например консултации и лабораторни изследвания. Ще получите подробен списък с цени в съответствие с метода на лечение. След прегледа и консултацията ще ви направят лабораторни изследвания. Докато чакате резултатите, можете да си отдъхнете в хотела или в нашите социални зони. След тези натоварени дни, ако желаете, можете да се включите в организирана обиколка на Истанбул. Съобразно резултатите от изследванията, лечението може да се проведе по два начина – извънболнично или болнично. Вашият лекар ще подготви лечението ви. В съответствие с него ще получите подробна разпечатка с цените. Цялото лечение започва след като бъде потвърден банковия превод на посочената сума. След това се правят изследвания, които да посочат дали здравето на пациента към този момент позволява хирургическа намеса.
Така завършва процесът на регистрация за болнично лечение и получавате нова гривна на ръката. За да се чувствате уютно в болницата, нашите преводачи и сестри ви информират подробно относно безопасността на пациентите и как да ползвате стаята си. Нашият лекар-специалист ще ви посещава всяка сутрин, за да следи състоянието ви по време на лечението. От болницата можете да се свързвате с преводача си денонощно. През целия процес нашият лекар-специалист следи състоянието на пациента и приключва лечението, когато е целесъобразно. Екипът ни, който ви е посрещнал на аерогарата, ще ви придружи и до полета за връщане. Когато се завърнете в родината си, винаги можете да се свържете с преводача си или с специалист от международния ни отдел, ако е нужна консултация с лекаря ви. People understand the value of health only when they suffer from health problems. We understand your concern. We would like to assure you that you have made the right decision by coming to a trustworthy medical institution to receive high-quality healthcare. We wish you a pleasant stay with us and a very speedy recovery. Нашият обучен и опитен екип от специалисти е винаги готов да ви обслужва, докато възстановявате здравето си.